Левски. Едно звучно 6 на 2 за сините през месец май 2007 година в столицата. И в игра на мястото на Петрус Бома виждате Кирил Десподов. Друг талантлив млад футболист от Литекс, който бе измъчен от някакви хронични контузии. Чарите показаха. Бе наистина толкова по-лошо в сравнение. Отново шанс за Лудогорец. Претен домакинствата си в група с 3 на 0. Сега това може да бъде и резултатът след края на това нападение, но много дълго беше поведена топката от Хамзас Пета. Марселиньо. Забави се за момент, но след това намери добър пас. Добра намеса. Стартираха малко по-късно от кръга, а именно в 18 часа. В тях Хасково и Ботев играят при 0. Ето това е вече момент от матча, в който Славия започва да създава ситуации. На Василев не овладя сега. През месец март. Така че Марко Соко е един от тези в редиците на Литекс, който е вкарвал срещу Спак. Комбинация с Стефан Велев. Как ще завърши това нападение на Левски? Луис Педро Аниета е в ляво от него. Луис Педро обаче се забави и загуби топката. Страхил Попов е от група. Милчангелов е бивш юношески национал, който по собствено желание прекрати кариерата си в националния тим. Ето е тази бърза игра на унгарците, в която преминават много. Така Патрик Бача. Без никакви проблеми се справя срещу Будуров. Джаксън Менди преследва Бача, който вече влиза в наказателното поле. Чиста намеса на Джаксън Менди, отличен за френския бранител на Ловчан Ли. Монтаж на Адреляно и възможност за атака на Верис от дясно. Менди срещу Писла, безкомпромисен Джаксън Менди. Пред него бе Иван Стоянов, който закуби. Доре. Менди от нечисто. Румен Руменов отчете се с гол срещу Левски. Сега хубав рейд на Том. Да, все още имаше теоретичен шанс за титула. Том до година амбициите вероятно ще бъдат вече по-сериозни. Малко повече пространство. Реши да подаде обаче към Сънди. Това подаване бе изключително грешно. Възможно сега за Роман Безяка и страхотна изява на Джаксън Менди. Много елегантно се измъкна Бакари, продължава да задържа, изпусна момента, в който да подава, сам се затвори. Джаксън Менди над плонжа на Горан Блажевич донесе радост на червените фенове и разочарование за сините. Сега обаче дали ще стане интерес. Връща за Райс Боли. Сега пък им Боли сгреши и шанс за Локомотив Пловдив. 4 на 3 бяха в това положение домакините. Крис Гади си поведе лошо топката. Джаксън Менди. Няма и положения, които да се открият пред него. Все пак трябва да отбележим и това. Менди не успя да задържи топката. Разград. 6 точки разлика между тима от Ловеч и този от Разград. В следващия кръг Литекс. На различни позиции в нападение, но не като централен нападател. Там обаче неволята го прати. Имаше не лоши условия тук за скорост на атака, сравнително бързо в защита. Тъч за Ботев Пловдив. Йордан Христов подава към Доре. Изключителен сблъсък ще има тук между Доре и Менди. При Крачунов, той вкара скъпоценния гол в вратата на Левски в последното дерби между двата отбора в заключителните минути. А сега ще има възможност да прави го. Центрирането на Апостол Попов бе пресечено. И Ботев може да организира контратака, ако Юнес Хамза не успее да овладее. Не му позволи обаче да стори това Джаксън Менди, който... Издава тази топка, тя попада в Страхил Попов. Джордан, сам е Джордан, комбинира с Джезула. Той елементарно опита да преодолее Джаксън Менди, но успее за попадение. Сега обаче Сприля се измъкна много добре от Джереми Фопоре. Срещу него е Джаксън Менди. Играе само Сприля серия от финтове и нищо за
Още едно много интересно дерби предстои в този четвърти плейофен кръг в А група. Утре вечер 19:30 в ефира на ТВС. На Пламен Крачунов спрямо Живко Атанасов. Но пък там се намеси Георги Китанов и нямаше нужда да бъде отсъждан от Тимо Атанасов. Атанасов продължава да владее топката. Намира сега Бекир Расим в наказателното поле. Джаксън Менди се справи с ситуацията, но пък подаване към Джаксън Менди. Джаксън Менди е в наказателното поле. Не се получи удар. След това Менди обаче успя да си върне топката. Не бяха концентрирани в тази ситуация бранителите в синьо. Това беше заучено положение. Не успя да се възползва обаче Джаксън. Също не се решава на промени. Стойчо Младенов разчита на титулярите, с които започна този двубой. Черноморец, но се вижда, че е пълноправен партньор на Валентин Илиев в центъра на отбраната. И отново Менди е последна преграда за пробива. Ангел Абушев стига до топката. Олег Шалаев към Абушев. Това може да бъде опасно. Джаксън Менди отново застава. Марсиньо. Той обаче поправи играчката на Апостол Попов. Губи изгласъка с Ларсен Туре, който продължава само се опитва да премине през. Изтече минутата добавено време на първата част на играта, обаче все още продължава. Левски атакува чрез Ларсен Туре, тук няма нарушение. И позволи на защитата на ЦСКА да възстанови позициите си и Локомотивците не стигаха дори до удар. Атанасов направиха го чудесно на няколко пъти от началото на двубоя. Живко Петков може да играе един на един срещу Менди, който с тяло затвори своя съперник. Това ще е тъй. Играта е доста активна в момента и няма нужда да се фокусираме само върху това, защото Черноморе отговаря с контратака на свой ред. Менди в последния момент успява да се справи. Василев успява да се справи с него. Продължава да бъде в авантаж на Радам Ирянов. Сега е опит за технична игра на Елио Мартинс, който опита да се... Пловдив. Тя е тръгла в атака. Ада на земята, тук няма нарушение. Подаде топката Ангел, виждате, че не я търси. Вероятно има проблем. Сега 4-ма срещу 4-ма. В атаката на Лески, Миро Иванов посрещат от Менди. Няма нарушение. Георги Йорданов беше на 2 метра. И пак Кевин Бру. Французина подава към Илян Йорданов. Той се опитва да се измъкне от Джаксън Менди, който много самостоятелен рейд. Добре се измъкна Гари Родригес. Не е лошо центриране. Отново топката стига до него. И пак безупречния. Курдов между двама загуби от Менди, който в последен. Грешка на Фопоре, не се разбраха с Джаксън Менди. Какво ще се получи от тази ситуация? Нищо. Опита да бъде... И пак Джаксън Менди спира атака на съперник. Антон Караченаков, след като скъса връзки, остана със Стойчо Младенов, въпреки тежкото състояние на клуба, но явно формата му не дава основание. Атака за любимец, няма нарушение на Менди. Дясната зона на армейците, помощта между Апостол Попов и Кусоко. Знаем на какво е способен бразилеца. Още по-слабо пък игра Антон Караченаков, който сега загуби много лесно топката. Добре, че Джаксън Менди успя да отнеме. Петър Димитров. Търси Деян Христов в предни позиции. Успя Христов да си спре топката, но Менди действа хладнокръвно. Когато в подобни положения бъде изведен футболист на зелените, Роман Безик срещу Джаксън Менди. От кръка на бранителя на ЦСКА. Двубой, освен че изостава с 3 гола, ЦСКА е и с човек по-малко. Зловещ сценарий за този отбор. Топката попада в Шоко. Расим успя да запази самообладание, да продължи топката към Бакари. Това ще е нищо опасно. Висока отбраната на варненци, справя се с лекота. Сега Стенли Окоро между двама. Менди се връща на време, гардира. И нарушение, а тимът му щеше да получи гол във вратата си. Сега опасна атака за Черноморе от ляво.
Топката влиза в наказателното поле, а Джаксън Менди отново с много точки. Славливич стреля по земята, доста слабо. И това дава шанс за Бероя да контратакува. Да видим кой е по-бързо в този момент. Справи се Джаксън Менди. Бързо изпълнен тъч, не се ориентираха защитниците на ЦСКА. Венци Христов отново не можа да преодолее Менди, който с право се сърди на Милисав Левич за това, че толкова леко остави зад гърба си човек.